И така, започваме едно ново видео, да ви покажа как се мият плочи в огромни количества. Това е челника, с който се света, да подпомогнем тук тъмната част на мазето с осветление. И тук имаме едно фенерче, така. Може също да помага за осветлението. Хубаво, си носим едно такова фенерче с зум и два челника, компактни, е такива. В Декатлона ги продават, направим малко реклама. Така. Даже имам един такъв втори челник, защото ходих в една пещера и за фотоапарата беше добре да съм с два челника. Тогава имах резервен. Така, я да видим там, вижда се, да, това е един чувал от моето село Люда, но с грамофонни плочи от баба Еленка. Така, фащаме някаква купчина с плочи, тук е Лилива нова серия и почвам да ги изваждам. Така. Това ще е Балкантон. Емил Дитров. Хит парад Радио София 75-та. Познахте ли някаква рубрика? Може би радио рубрика. Томас Пространов и така нататък. Пулсиращи ноти, има много яки плочи, с които обяснява. Абе, най-якият диджей си беше това. И тук едно плоче, което ми се повтаря на Лили Иванова. До камината. Каминандо направо. Така, не е хубаво така ги жулим. Това е една голяма купчина с плочи. И сега какво направим малко. Зумчи, може би ще трябва най-добре. Е така, да стане. Тъй. И какво става сега? Тук леко съм напълнил мивката от предните плочи. Славям ги и накисвам. Трябва да се вижда и майстора как изглежда. В случая съм аз. Калин Кирилов. Гон. И така. Е, малко ще изтърпите, додето направим кадъра. И така. В кадър съм вече. И сега започвам един сапун с църкало, много удобен за миенето. Цъквам един път и едно такова цъкване стига за двете страни на плочата. И почваме нареждам. Това като от филма Модерни времена на Чарли Чаплин на конвейера. Така става най-бързо и много плочи се мият по този начин. Гледам към вас, към фотоапарата, защото да знам има ли фикус, фокус, мокус. Така. Добре ги намазваме всички с тук за стойка на плочите на тенджура с едно дървено. Една дървена дъска за рязане. Кърпата падна на нещо. И така. И сега, за да почнем от, да почна от първата, ги обръщам. И тука. Почваме
насрещно движение с четката. Така. После на обратно. Това става тук на място по-удобно така на тази тенджера, затова е така. И по-бързо, без да гъним. Без да огъм плочете. Етикета може е така само два пъти, но не трябва да престараваме да не се изтърка, защото е хартиен. И не са предвидели тогава ранните години на Балкан Тон, че етикета трябва да е по-издържлив, защото най-доброто за почистване на плоча е това с четката. С четири вида насрещни движения. И така. Хвърлям тук пак плочите. И продължаваме цялата технология с всичките така. Продължаваме. Говоря ви продължаваме, защото нали да го правим заедно. И така после. Кой ще гледа такъв долъг клип, не знам. Ще я направим и втора част. Нали, вече за самото измиване. Да не стават дълги клиповете и вие си ги гледате на плейлист. На плейлист.